На втора позиция слагам един филм, който не очаквах, че ще излезе. Нямаше да си помисля, че ще излезе, но 28 years later. 28 години по-късно. Вие си нямате ни немалка представа какъв голям фен съм на тая поредица. Филм за зомбита. Това, за което се надявам направо да щупи целият бокс офис. Не знам какво да ви кажа. Ралф Файнс, Арън Тейлър Джонсън и дори Майк Килиан Мърфи те го има като зомби. Не знам, наистина, но определено се надявам този филм да бъде изключително голям успех. Защото самата поредица е много яка и най-якото е, че там зомбите не са нормални зомбите, като The Walking Dead или по другите сериали, филми и така нататък, които си ходят нормално или примерно дори леко да потичкват, пак са такива някакви. Окей, там са олимпийски спринтьори, разбирате? Там са спринтьори от най-висока класа. Ма те тичат направо така, мисля и без крака са, че те настигнат, разбирате ли? Смисъл на ръце, че ходят и по-бързо, че стигнат до те. Мисля, те тия тичат да си ебе майката, бе хора. Ти си нямат идея тия колко тичат. Абе, накратко няма спасение. Смисъл, хванат ли те да си приключил курса. Нали, има спасение със сигурност, но не си спомням между другото старите филми, само знам, че бяха супер яки, защото не съм ги гледал много отдавна, но определено и заради историята, и заради всичко просто очаквам го с нетърпение.